Добър вечер. Казвам се Давид Данчев, родом от град Тополовград. Уча в Тракийския университет Стара Загора, специалност медицина, първа година. Здравейте, добър вечер, казвам се Юрий и съм от град Ямбол. Преди време, когато ме питаха какво искам да правя след 12 клас, казах, че не знам. Може би ще поема някъде пътя си. И едни много добри хора тогава ми казаха, че всъщност, ако не продължа образованието, аз ще се изгубя. И в началото не вярвах, но после, виждайки какво се случва с някои хора, просто наистина го проумях. И наистина съм ви благодарен, Райчо, Христо, Радост. Благодаря ви наистина, че ми помогнахте тогава и в момента съм част от нещо, което е просто невъобразимо. Не мога да ви го опиша. Може би единствената дума, с която мога да го свържа в момента е бъдеще. Защото ние градим бъдещето. Благодаря ви. И последно, извинете, уча начална и предучилищна педагогика в Софийския университет Свети Климент Охридски и съм втори курс вече. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Янко Янков и съм студент в Университета по строителство, архитектура и геодезия тук в София с специалност ВК, строителен инженер. Аз искам да кажа само две думи. Едната е, че благодаря на Арете, че ги има. Благодаря на Радост, Райчо, Христо, Дани, че са винаги подкрепа и те са моето второ семейство. И ви благодаря също на вас, че сте тук и че ни подкрепяте. Благодаря ви. Добър вечер и от мен. Казвам се Жасмина Цветанова, втори курс в Висше училище по застраховане и финанси, със специалност финанси и международен бизнес и не е до тук. От тази година записах втори бакалавър, бизнес администрация на английски език. И определено харесвам това, което прави фундацията и младежкия ни съвет. Просто страхотни хора. Благодаря ви, че сте тук и че подкрепяте това, което правим. Наистина е много важно за нас. Здравейте, добър вечер. Аз съм Славка Андреева. Уча в Медицински университет със специалност лекарски асистент. Вече съм втора година. Много искам да ви благодаря, че сте тук и че подкрепяте това, което правим. Това за нас е много ценно. Искам да благодаря също и на Рете, защото без тяхната подкрепа и тяхното вдъхновение, тяхната мотивация, ние просто нямаше да намерим пътя, по който вървим сега. Благодаря ви. Здравейте, аз съм Наталия, на 22 съм, уча право в Софийския университет, трети курс съм и съм председател на Младежки съвет Арете. Това ми е... Просто си благодаря на целия екип и на служебните ми родители и на служебния ми брат Христо. Благодаря ви наистина за всичко. Аз съм доброволец на Арете от 6 години и всичко, което съм преживяла с тази фундация, просто наистина не мога да ви опиша колко бъдеща са тръгнали от тук. Здравейте отново, казвам се Патрисия. Уча в УНСС, първи курс съм със специалност маркетинг. Искам да благодаря на Арете, че помагат на хора като нас да следваме мечтите си, да изграждат хора като нас, да покажат кои сме ние. Искам да благодаря и на вас, че и вие ни подкрепяте. Здравейте от мен, аз съм Атанаска Колева.
уча в УНСС със специалност интелектуална собственост и бизнес, първи курс. И също така искам да благодаря на Арете за това, че повярваха в нас. Благодаря и на вас за това, че сте тук, че ни подкрепяте и вярвате, че ние сме бъдещето. Здравейте отново, който не е запомнил. Аз се казвам Златка, втори курс съм, студентка по софтуерни технологии и дизайн в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Благодарностите към Арете са ясни. Ние всички сме много благодарни за всяка възможност, която ни е дадена, но тук искам да благодаря и на вас, защото вие помагате на нашата кауза. И единството, което мога да кажа е, че се надявам искрено от утре да видите кой е този смисъл за утре, поради който сме тук. Здравейте, аз съм Спас, на 20 години. Втори курс студент съм в УНСС, специалност менеджмент на недвижимата собственост. И ви благодаря, че бяхте нашата невероятна публика тази вечер. Аплодисменти са за вас. Здравейте, аз съм Лъчезар Ангелов, на 20 години, от село Войнягово, много малко село. Но пък уча в Пловдивския университет Паисий Хилендарски, втори курс съм социални дейности. И преди да запиша всъщност социални дейности, аз бях едно много объркано човече, което не знаеше на къде да поеме в живота си. Но след един много дълбок и смислен разговор, осъзнах, че аз имам мисия. И тази мисия е да помагам на другите, както те са помагали на мен. Тогава се запознах с Арете, които ми предоставят огромната възможност да връщам обратно на моята общност, което според мен е най-важното. Благодаря. Здравейте и от мен, аз съм Тонита Йосифова. Уча предучилищна и начална училищна педагогика, 4-та година съм вече. Не съм отдавна в Арете, но за краткото време, което имах с тях, видях, че те са много искрени хора, които истински ни обичат, истински искат да ни помогнат. И затова и аз ги обикнах. И исках, така както те помагат на мен, да мога и аз да помагам. С това се включих и в Младежкия съвет. Благодаря и на вас, че ни подкрепяте. Здравейте и от мен, казвам се Анелия Христова, от село Метковец съм. В момента съм първи курс икономика на човешките ресурси в УНСС. Искам да благодаря изключително много на Младежка фондация Арете и съм изключително благодарна, че мога да съм част от това огромно семейство.